Работник продолжил договор Игорь Алексовский, 29-годишен голман, го продолжил договор Манджарите до края на сезона. Алексовски заработничи на Македонска лига настъпи на сезона, където не приеми гол. Крията пожа във Вардар 2017, 5 гола, 0 асистенции, 0 шути, 0 асистенции, 0 шути, 0 зелени картона. 17 плюс 18 има 19, 0 гола, 0 асистенции, 0 шути, 0 зелени картона. 2018, Узгоби има 13, 0 гола, 0 асистенции, 1 шут, 0 гола, 0 зелени картона. 19 има 13, 0 гола, 0 асистенции, 0 шути, 0 зелени картона. 21 директора Обедема 15 страна, 0 гола, 0 асистенции, 0 шути, 0 зелени картона. Според 23 работници и романи Жари има 28 настъпа, 0 гола, 0 асистенции, 1 гол, 0 зелени картона. 23 33 настъпа, 0 гола, 0 асистенции, 0 шута, 0 голови. 18 0 гола, 0 асистенции, 0 шут, 0 зелени картона. Кубът на Македония 2024 има 1 настъп, 0 гола, 0 асистенции, 0 шути, 0 зелени картона. От 2017 шампионите има 1 настъп, 0 гола, 0 асистенции, 0 шути, 0 зелени картона. За резултати има Евро 2020 има 3 настъпа, 0 гола, 0 асистенции, 0 шути картона. 2017 има 9 настъпа, 0 гола, 0 асистенции, 0 шути, 0 зелени картона. Европейски меч има 1 настъп, 0 гола, 0 асистенции, 0 шути, 0 зелени картона. 2018 за Евро. Има 2 настъпа, 0 гола, асистенции, 0 шути, 0 зелени картона. 2016 Македония Джорджи Петров глобален трансфер в Вардар. 2018 Ваза безплатно Бошгуби, 2021 Бошгуби безплатно в Ренова и 2022 от Ренова безплатно в Работнички. Поздрав!